Днес ще рисуваме бъбълти. Ето така съм го нарисувала и сега ще го нарисувам. Първо правим една черта, която я осветяваме. Ето така. Ето така. Тази черта трябва да я направим, за да направим бъбълчето. Направете я. Чакам 10 секунди. Така, след това правите ето така. След това и от другата страна правите така. Да знаете какво трябва да направите. Така, след това правите ето така. Ето така, хора. Но обаче не тук отгоре, ами ето тук. Долу. Отдолу, хора, трябва. Долу ето така. Тук съм рисувала. Ето така отдолу. Така. Следващото нещо е да направите ето така. Отгоре. Направихте ли го? Другото нещо е пак така, обаче ето така. По същия начин. Обаче отгоре на него. Така, чакайте. След това правим сламката на бъбълчето. Правим ето така. Звъня ли, Нона? Да, каза, че... Ето така сламчица. И след това отгоре правим една чертичка, за да го направим. Ето. И така, сега започваме вътре в... Сега ще правим и очички, ако искате, всичко, ако искате, каквото пожелате. Самите вие. Така, правите едно кръгче, ето тук. След това прави от другата страна още едно кръгче. И в самите кръгчета правим едно ето такова. И след това правим ето така. Обаче за да стане работата. Ето така. И от другата страна правим абсолютно същото, само че от другата страна. Ето. Абсолютно същото. И сега правим ето така. Усмивчица. И сега правим най-накрая топченцата. И просто ги отцветявате пак в черничко. Ето. Ето такива топченца, ето тук. И ние самите сме готови с нашето бъбълче. Сега, ако искате, ако имате маркер, да го начертаете, защото така няма да стане работата. Начертайте го по същия начин, който ви казах. Ето така. По същия начин. Абсолютно същия.
Абсолютно, то е много лесен, знаете по този начин. Знаете, че аз съм ви го показвала в други видеа. Които съм правила, между другото, хора. Вие не знаете за тези видеа. Сигурно, но аз съм ви ги правила и вие сигурно още не сте ги гледали. Едното се казва правя катеричка. Ето го. Правя катеричка за 24 часа. Не знам защо го кръстих така, но понеже ми отнема много време. Ето така, хора. И като ти назад това че е по-ефтина от тук. Айде по 2 бири, не повече. Ето, и аз вече го начертах моето. Ето. Аз вече го начертах. Не съм. Хора, не съм. И сега отвътре това, че понеже гледайте моят колко е дебел този маркер. Ако нямате между другото маркер, може и с черен фломастер. Но отвътре го рисуваме с черен фломастер, защото няма да стигне работата, пък и... начертаваме, правим... И хора, между другото, отвътре се отсветяват очичките. Но когато го направите. И ги начертайте също. Защото ако не са начертани, няма как. Защото ще бъдете обълнени. Шегувам себе, няма как да бъдете. Ако искате го начертайте. Аз моето го начертах, сега просто отсветявате. Така. Ако пак искате и отвътре може. Ето, аз моето си го правя. Защото с този фломастер хич не ми харесва. Хич, абсолютно. Ето, в момента го правя. И да знаете, това не е шега работа. И като го цветите с маркера, ето така. Виждате ли колко е сладко? Ако искате, после можете да си го и отсветите както и искате. Ето, начертаваме емоцунката. Ето така. Правиме и кръгчето. И хора, ние сме готови. Сега остава да изрежем с такава ножица, не да е такава къдрава, ами обикновена. Защото някои хора го бяха направили с къдрава ножица и то хич не им се получи. Хич. Режем го. И както искате си отцветявате сламката. Ето така. Абсолютно както искате. И както искате си отцветявате абсолютно цялото бъбълче. Защото не е проблем, но с моето ще си го отцветя по същия начин. Защото да стане много яко по същия начин. И ще направя едно и за братовчетка ми. Много е лесно, хора. Ако искате вие да си направите, гледайте ми сега в този канал, да си го направите и вие. Ето сега. Изрязвате това черното. Изрязвате го. Защото няма да стане хубаво. Ето сега изрязвате черничкото.
Ето така, изрязваме черничкото. Ето горе. Аз го изрязах почти вече, защото е много лесно. Ето, аз изрязах черното и сега става да го светим. И хора, добре! Сега в другият ми канал може да направите и нещо друго, ако искате. Абсолютно нещо друго, нещо може да стане хубаво. И мисля, че са 1:1 и така, че заповядайте пак в моят канал да направим какви ли не рисунки. Заповядайте пак! Чао на всички!